Ближа се големия ден. Строи супермаркет по специален начин, с пресни продукти и стоки за всеки. Място за пазаруване и спокойствие в сърцето. Дазлу седи с общността, те споделят своите нужди. Искат магазин с всичко, пресни продукти наистина. Той скицира план с широки и ясни пътеки. Подредба, която ги сближава и обединява. Строй го здраво, строй го правилно. Супермаркет за ден и нощта. Прясна храна, приятелски усмивки и още много. Дазлу създава място, което всички ще обикнат. Дазлу отива до склада да търси нещо зелено, екологични материали, всичко е чисто. С соларни панели и здрава дървесина. Магазин създаден да устои на времето. Строй го здраво, строй го правилно. Супермаркет за деня и нощта. Прясна храна, приятелски усмивки и още много. Дазлу създава място, което всички ще обикнат. Тените се издигат, покрива е готов. Екипът на Дазлу работи без време за тревоги. От основите до рафтовете всичко е подредено. Място, където общността се събира. Широки пътеки, приветливи каси, растения и табели, които носят светлина. Всеки ъгъл е изграден с любов и грижа. Приветливо пространство за всички. Магазина е отворен, общността е тук. Трудът на Дазлу блести и носи радост. С устойчиви цели и зелен дизайн. Супермаркет, който ще устои през времето.